Аре, вече прави го този тест, де! Добре, ще го направя. Хора, пак сме спрей от true.com, наклонена черта Horror Quiz. И скрата го шубе, да не излезе, че е малко машкар или нещо такова, път той си е машкар, какъв ти е проблема, дай да го правим този тест. Добре, ти ми задавай въпросите. Яйде. Кой е екстремен спорт, като лежане на диван не е опция? Е, какво му има на... Добре, де, дай нещо по-екстремно. Добре, де, планинско колоездене. Тази вечер съм тук заради теб. И единствено искам да ти е добре. Идвам за теб, идвам за теб. Щом си до мене, няма кой да ни спре. И до сутринта танцуй само за мен. Коза на разсъмване. Интересно. Ай, хубаво интересно или лошо? Интересно. Ами интересно, интересно. Не знам, и ти и нашите зрители ще разберат в другото видео. Вие тогава цъкайте на sprayotroot.com, наклона черта Who are you quiz, за да разберете кои сте, защото само тогава може да бъдете истински. И да спечелите яки подаръци от Straight. Благодаря.